Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажа история за първите хора на Земята – Адам и Ева. Те живели в една невероятно красива градина, наречена Едем. Но знаете ли какво се случило там? Слушайте внимателно и ще разберете. В началото Бог създал прекрасна градина Едем. В тази градина имало всичко, за което можете да мечтаете. Високи дървета с вкусни плодове, цветя, които ухали прекрасно, пеперутки, пчелички и животни, които живеели в мир. Тогава Бог направил първия човек Адам. Той казал: Адаме, ще живееш в тази градина, тя е твой дом, можеш да ядеш от всички плодове, освен от едно специално дърво – дървото за познаване на доброто и злото. Адам бил щастлив, но му било малко самотно. Затова Бог създал Ева, за да бъде до него. Адам и Ева били много щастливи. Те се грижили за градината и се разхождали с Бог всяка вечер. Но един ден в градината се появила змия. Тя била много хитра. Тя казала на Ева: наистина ли Бог ви забрани да ядете от всички плодове? Ева отговорила: можем да ядем от всички плодове, освен от дървото за познаване на доброто и злото. Бог каза, че ако ядем от него, ще умрем. Но змията я излъгала: няма да умрете. Ако ядете от този плод, ще станете като Бог, ще знаете всичко. Ева се замислила. Плодът изглеждал толкова хубав и вкусен. Тя откъснала един и го опитала. Дала и на Адам. И той също го изял. И тогава нещо се променило. Адам и Ева осъзнали, че са направили нещо, което Бог им бил забранил. Те се почувствали виновни и се скрили. Бог ги повикал: Адаме, Ева, къде сте? Когато излезли, Бог ги попитал: ядохте ли от дървото, което ви забраних? Адам казал: Ева ми даде от плода. А Ева казала: змията ме излъга. Бог бил тъжен. Той казал, че Адам и Ева трябва да напуснат градината. Те вече не можели да живеят там, но Бог им дал дрехи, за да се облекат, и обещал, че ще се грижи за тях дори извън градината. И така Адам и Ева започнали нов живот извън Едем, като си спомнали за прекрасните дни, когато били близо до Бог. Тази история ни учи, че трябва да бъдем послушни и да не се поддаваме на изкушения, които могат да ни наранят. Но също така ни показва, че Бог винаги се грижи за нас, дори когато правим грешки. До следващата приказка, малки приятели!